Cod po triuh dolgo smo ga igrali, ja, minigames. In še igram Hide and Seek, potem še igram Michael Myers. In da, no in mnogo drugih našta. Da, poskateli samo da pitam... Hora, poskateli? Здравейте хора, днес ще играем Брековски къстъм геймове. И пускам. Чакайте, а хайдерите са с какъв клавиха? Хайдерите са с свистове. Без нищо. Да. А, да са и без брадвички. Да, да, без нищо. Ама той си икра без брадвички. Да, знам. Да. Значи, кръвайте. Но, или не, не. Какво ти да е? А можем ли с прайс файтери? Да, спускаме ли? Да, ама само си къде ще могат. Да, да, само си къде. Защо си в сайкъл си? Понеже искам. А може ли овердрайв? Защото нали хайд... си къде... Да, и в сайкъл си сможе. И в сайкъл си сможе. Да, ама в сайкъл си сможе. А чакай, има ли право на спешни мишки? Да, бе. Да, на овердрайв и на в сайкъл си. Само на тези два. Това са като спешалите, като овердрайв. Това повече на мен този контролер ми е счупен и не мога да спринтирам хора. На мен другия е счупен по същия начин, а пък на този му е счупен и си отбора. Сменете си отбора. Сменете си отбора. А не, ние играем си хора. Хайдерите, оп. Чин-чин. Значи, колко време, колко секунди имаме, колко секунди имаме? Имате 20 секунди. Чинжите. Колко? Колко чинжите? Абе, play free for all! Как да се чинжна? Окей, значи, до 3 се броя. Едно, две, три, четири, пет, шест. Кой ме удари? Седем, осем, девет. Шесто ще дар го направи. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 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
Аз те видях, аз бях в един корнер и само те гледам как си там. Аз си хода и виждам под... под стола, виждам... Лео, как не ме видя? Ти влезе в бялото и не се обърна към мен. Да... Хора, познайте какво. Трябваше да спират. Еми... Явно и този стрим ще трябва да спира. Сори, хора. Пис! Изчакайте малко. Peace!